Покаянието е единствената ви надежда. Когато Божието Слово излезе с сила, то ще направи две неща. Ще те пречупи или ще те закорави. Ще те пречупи или ще те закорави. Отстъпническата църква не иска да има нищо общо с виденията на праведните хора. Те не искат да имат нищо общо с това. Те искат да слушат послания. Те не искат нищо да наруши статуквото им, не искат нищо да притеснява успешния свят, в който се движат и живеят. Те отказват всяко поправление. Защо хората се тълпят около проповедниците на просперитета? Защо става така, че когато проповядаш просперитет, можеш да привлечеш тълпи? Просто защото това се вписва в начина на живот на онези, които се тълпят. Тълпят се около тези учители, защото се чувстват удобно при тях, заради материалистичния свят. Те не са в настроение да се откажат от каквото и да е, или да жертват, или да слушат за кръстове и за загуби. Харесва им да купуват, да придобиват, да се радват, да се изкачват по социалната стълбица. Приятели, ако това е всичко, което ще правя, ако искам да забогатея, да имам всички тези неща и се почувствам изобличен, бих отишъл при проповедник, който да ми говори точно това. Но когато огънят на Святия Дух гори в сърцето ти, а Исус Христос е в главата ти, не можеш да се приближиш до това учение, защото огънят на Святия Дух ще го изпепели. Проповедниците вече не знаят какво да проповядват, защото ако кажат едно, ще засегнат тази група, ако кажат друго, другата група. Братко, забрави какво хората говорят и проповядвай святото Божие Слово. Отстъпническата църква просто търпи пророческия глас. Подминават го с нисходителна усмивка. Ще ви прочета нещо, чуйте Езекил 33 глава, не отваряйте Библиите си, само слушайте. Те дохождат пред тебе, както дохождат людите. Те седят пред тебе като мои люди и слушат твоите думи, но не ги изпълняват. Защото с устата си показват много любов, но сърцето им отива след печалбите и идолите им. Ето, ти си им като любима песен от човек, който има сладък глас и свири добре, защото слушат думите ти, а не ги изпълняват. Когато Божият дух идваше върху мен, аз пророкувах относно идолопоклонството на телевизията и рок-музиката и демоните в църквите ни. И чувствах Божия гняв срещу тези неща. Отивах в двора и пророкувах на дърветата, защото не считах, че някой ще ме чуе. Издигах глас и пророкувах. Принасяте нечисти жертви, носите на олтара ми ранени и кървящи агнета и Божиите олтари са покрити с бълвоч. Пророкувах проснат на тревата, чувстваш как Бог ми дишеше във врата срещу всичко това. После се изправях и сърцето ми кървеше. Можех да цитирам 100 стиха за този вид идолопоклонничество. Хората идваха при мен, потупваха ме по рамото и ми казваха: добра проповед, брат Дейв, вярвам това, което каза. И в същата вечер се връщаха от дома си и гледаха тези мръсотии. И е някак си забавно нещо, като от роман това, да чуеш някой да проповядва такова пророческо послание. Какво е то за теб, братко, сестро? Какво ще направиш, когато чуеш пророческото слово от Господа? Ще излезнеш ли после, за да се запееш някоя чувствена песничка? Или ще се върнеш ли към абсолютно същите неща? Като че ли никога не си бил спасен от идолопоклонството си? Не разбирам как някой, който обича Господ с цялото си сърце, който разбира, че скоро ще се изправи пред съда на Господа Исуса Христа. Не разбирам как може да седите пред идолите си, знаейки, че святите му очи ви виждат. Но те не го живеят. Ще продължават да следват похотливите си желания. Обичат да слушат, обичат да говорят. Но това не ги трогва. Просто една чувствена песничка. Според пророчеството на Исаия, отстъпническата църква на последното време няма да приеме това послание за покаяние, без значение дали го проповядвам аз или който и да е друг Божий човек. Масите няма да го приемат. Ще го приемат само николцина, святи, отделени хора. Исаия, 30 глава, 15 стих. Затова така казва Господ Йова, святият Израилев. Какво казва? Чрез завръщане и почиване ще се избавите в безмълвие и уверено ще бъде силата ви. Но вие не искахте това и казахте не. Вие не искахте и казахте не. О, братко и сестро, чуйте ме. Посланието на Святия Дух за църквата на последното време е, че единствената ти надежда е в покаянието и почивката.
Единствената надежда, останала на църквата, е да се върне при Него с цялото си сърце и да излезе от Египет и от света. Опитайте се да кажете това на съвременните. Огромни телевизионни служения с мултимилионен бюджет, че единствената им надежда е в покаянието. Кажете им го. Кажете го на хората с парите. Кажете го на това чувствено проспериращо, егоистично поколение християни. Кажете им, че единствената надежда е в покаянието. Кажете им го. И вижте колко от тях ще го чуят. Разбери се с Бог. Време е да се разберем с Бог. Казвам това, което вярвам, че е от Святия Дух. Време е, святи души, само ти можеш да изпълниш този дом с присъствието си и да направиш Христос реален. Само ти можеш да говориш в дълбините на душата на онези, които знаят, че са грешници, на онези, които са отстъпили, на онези, Господи, които са охладнели и са станали равнодушни към Божия призив и Христовите дела. О, Боже, ела и говори. Ти си изговорил това в сърцето ми и аз съм го приел. Този, който има уши да чуе, нека чуе какво казва Духа. Ето днес е благовремие. Ето днес е благовремие. Ето днес е ден за спасение. Той казва, днес е ден на милост, днес е ден на благодат. Сега е времето за теб да се разбереш с Бог и да приемеш тази милост. Не приемай милостта на празно. Не обръщай гръб на нежния призив на Исус да се върнеш в обятията Му. Това е послание на благодат, но също така и предупреждение. Сега, днес е ден за спасение. Исус предупреди, че в последните дни мнозина ще охладнеят. Писанието казва, че понеже беззаконието ще се умножи, любовта на мнозинството ще охладнее и той казва, че това ще се случи във времето, което той нарича началото на скръбта. И, приятели, ние живеем в началото на скръбта. Живеем във времето на безпрецедентната алчност, яростно беззаконие и неописуеми сексуални извращения. Исус каза, че в тези времена, началото на скръбта, много сърца ще охладнеят и каза, че те ще се отклонят. Ако все още ходиш със студено сърце, ти си избрал грешното време за това. Според писанията, това не е времето да отхвърлиш любящият призив на Христос. Студената води до закоравяване. Точно това казва Библията. Казва, че ще има голямо отпадане. И онези, които не приемат истината, ще паднат под онова, което Библията нарича измамливостта на греха. Тя е толкова измамна, че може да закорави студеното сърце. Библията казва, днес, ако чуеш гласа Му, не закоравявай сърцето си. Ако закоравиш сърцето си, това няма да проработи и ти няма да слушаш, няма да чуеш гласът Му. Закоравяване. Едно сърце, на което великите молби на Христовата благодат не могат да повлияят. То поставя себе си отвъд тези молби на Святия Дух. Поставя себе си в самозаблуда, без намерение някога да се покори на Евангелието. Без абсолютно никакво намерение. Няма значение какво проповядват проповедниците. Без значение дали самият Бог ще слезе в плът. Библията казва, че много хора няма да повярват. Отказ да приемат Христовата милост. Сами се държат на дистанция от Бог. Самомнение и закоравяване. Студенината води до закоравяване.
Сега е времето да се разберем с Бог, защото това поколение е изгубено. Със сигурност е изгубило страха си от Бог. Вече няма страх от Бога в страната. Това казва Библията. Страхувай се от Бог и се отклонявай от злото. Страхът от Бога е да мразиш злото. С милост и истина беззаконието се изкупува и чрез страха от Господа човек се отклонява от злото. Чрез страх от Господа. Страхът от Бог. Наречете го както искате. Благоговение, страхопочитание. Наречете го както искате. Съществува едно нещо – да гледаш могъществото и светостта на Бог. И виждаш ли, ако нямаш страх от Бог, ще трябва да си измислиш Евангелие на удобството. Точно това се случва в Америка и по целия свят. Вижте, хората не могат да се отскубнат от това натрапчиво чувство. И това е Святия Дух, който казва: има смърт и после съд. Има ден, в който ще стоиш пред Бог, за да дадеш отчет. И Библията го казва много, много ясно. Има рай, има и ад. Има ден, в който ще трябва да отговаряме. И има ад. И Исус каза, че има ад и огън, и плач, и скръб, и скърцане с зъби, и тъмнина, която може да се пипне. Има ад. Но разбирате ли, хората трябва да сътворят Евангелие, в което няма Бог. И точно там сме сега, САЩ и целият свят. Няма ад, няма рай, това е. Така че просто си живей живота и се забавлявай. Това е опасността. То внася толерантен Исус. Това е ключовата дума днес. Толерантност. Толерантност към гей браковете, толерантност към всичко. Няма такова нещо като грях, няма грешници, няма съд. И на тях им харесва, на младежите им харесва. Много християни младежи казват: трябва да бъдем по-толерантни. Но сега говори Духа и казва, че дойде време, в което някои ще се отклонят от вярата, ще се предадат на съблазнителни духове и дяволски учения, ще говорят лъжи и лицемерие, съвестта им ще е прегоряла. Всеки Божий човек, който стои, казва: обърни се, върни се сега. Време е да оправим нещата. Исус идва много скоро. Той е на вратата. Никой не знае времето, нито часа, но Исус ни казва какво ще се случи точно преди да се завърне. И това е много ясно доказателство. Исус каза, че ще има войни и че ще дойдат лъжемесии, но не се плашете, защото това все още не е краят. Защото ще се надигне народ против народ и царство против царство. Ще има земетресения на разни места, ще има глад и смутове. И ще има страшни гледки и велики знамения в небето. Тогава ще се яви на небето човешкия син, на небесните облаци с сила и голяма слава. Чуйте го какво казва. Хората ще примират от страх и от очакване на онова, което ще постигне земята. Това е един от най-сигурните белези, когато навсякъде има страх и сърцата примират. И просто гледат как тези неща постигат земята. Ние не чуваме много за идването на Христос в съвременното християнство. Вече не го чуваме. Аз израснах в църква, в която това се проповядваше всяка неделя. Израснах, вярвайки, че Исус идва всеки момент, но вече не чуваме такива неща. Когато за пръв път дойдох в Ню-Йорк, точно това проповядвах на улиците. Исус идва. Пригответе се. Проповядвам това цял живот. Мнозина казват, че Той няма да дойде сега и те отлагат идването. Защото това е теория на Евангелието на властта, което казва, че ние първо трябва да победим греха и да донесем Царството Христово и да обновим земята. Но Писанието казва: внимавайте с онези, които казват в сърцето си: Господарят ми ще се забави. Библията казва, че всички ще се променим в миг на око. Когато затръби последната тръба, мъртвите ще бъдат възкресени и всички ще бъдем променени. И така, възлюбени братя, бъдете твърди, непоклатими и винаги пребъдващи в Господнето дело. Не спирайте да работите, не спирайте да се молите, не спирайте да правите каквото и да е. Продължавайте да напредвате, но винаги с едно на ум. Очаквайте и бързайте към завръщането на Христос.
Ще се покрия с теб. Дейвид Уилкърсън. На 27 април 2011 година, след смъртта на един Моисей, се появи празнина в тялото Христово. Време е Исус навиевците да се изправят и да поведат Божият народ в истина и битка, както ги учеха бащите им. Господи, само Ти можеш да говориш в дълбините на душата. Не знам за кой е това. Но, Господи, ще говоря на онези, които са отстъпили. На онези, о Господи, които са охладнели и са останали равнодушни към Божият призив и Христовите дела. О Господи, ела и говори. Бог казва, Словото, което Ти пратих, не го изпратих на празно. Но Словото, което съм Ти дал, ще извърши точно онова, което аз казах. Господи, аз бягам при Теб, за да ме скриеш. Приятели, оригиналният текст тук казва, ще се покрия с Теб. Помислете на това. Разберете, че нашата вяра не може да бъде основана на емоцията. Вярата ни не може да се основава просто на свидетелствата на други хора, които са били освободени. Това не може да са клишета, не може да е просто възглас. Трябва да имаме основа за вярата, от която ще се нуждаем. И тя трябва да е здраво положена върху твърденията на самия Бог за това, кой е Той. Всичко това започва точно тук. О, чуй молитвата ми, Господи, чуй молбата ми. Отговори ми в Твоята вярност и праведност. И ето го предизвикателството. Господи, това е основанието, на което идвам при Теб. Не е онова, което слушах в миналото. В миналото слушах за хората, но което Ти ми каза, че си. Ти каза, че си верен, че си справедлив, че си свят. Ти не можеш да лъжеш и Ти не можеш да бъдеш Бог, ако не си верен. Ти каза, че си дълго търпелив. Ти каза, че си Богът на мира. Ти каза, че си Богът на силата ми. Сега идвам при Теб и ще издигна ръцете си към Теб. Ще повярвам на това, което Ти си казал за себе си. И аз ще дойда не с заслугите от делата си, нито с моята праведност, но с Божието обещание, това, което Ти ми каза. Спомни си Словото Ти към слугата си, в което ми даде да се надявам. Това е утехата ми в страданията, защото си ме съживил. Как съживява Той? Господи, Боже, издигнал съм ръцете си към Теб. Повярвал съм Ти. Изисквал съм обещанията Ти. Ти си този, който каза, че си. И от сега нататък, от този ден нататък, аз ще се покрия с Теб. Ще отсека от себе си всяко упование на плътта, или на хората, или на някой друг. Ще хвърля себе си в милостта Ти, благодата Ти, в силата Ти, в славата Ти. И аз се покривам с Христос. Събуди се, църкво. Днес рядко ще чуете послания за покаяние, защото ще дойде време, когато няма да търпя здравото учение, а ще се натрупат учители по своите страсти, за да им гаделичкат ушите. 2 Тимотей 4:3. Виж в какво се е превърнал света Христова църква. Чрез теб. Загубила си онова, което трябваше да бъдеш. Но Бог очаква хората си. Бог очаква хората си. Кога ще тръгнат по пътя, който Бог е определил в този свят? Църква, която е забравила основите си, е църква, която се е отвърнала от началата си и започва да се превръща в проституираща църква. Само ми кажете колко съм благословен. Само ми кажете, че ще бъда силен и известен. И няма да имам проблеми в живота си. Говорете ми тези неща. Смекчи се. Говори половината истина. Това Евангелие казва просто повярвай и ще се спасиш. Не се казва нищо за покаяние, нищо за святата скръб, нищо за това да се обърнеш от греховете си.
Нищо за това да вземеш кръста си и да следваш Господа. Но когато хората изрекат малка молитва и им казват: добре си, идеален си, хората вярват във всякакви шаблони, дори в това, че Новият завет е легализъм и робство и закон. Всеки шаблон е закон. Аз съм под благодат, мога да правя всичко. О, това е от дявола. И сега разбираме, че са ни казали: ако задържите хората за 1 час в неделя сутрин в сградата, това е църквата. Но това не е църквата. Можем да използваме всякакви хитрини, за да задържим хората за час. Да ги накараме да дойдат рано, да ги пораздвижим и да продължаваме все така. Но това не е църквата, която Исус Христос построи. И аз съм затруднен да бъда част от църквата на Исус днес, защото мисля, че това е трудно и дори за святият Бог. По-голямата част от нашата радост е да пляскаме с ръце, да прекарваме добре, а след това излизаме и говорим всичките глупости на света. Не ни говори за святост или за отделяне от света. Не искаме да чуем това. Приятели, хората днес не искат да слушат нищо от онова, което наричат мрак и гибел. Ако не е успокояващо, е мрак и гибел. Приятелю, нека ти го кажа с любов. Отиди в ада и живей с всичката тази измет. Обичаш да пиеш, ходи да живееш с пияниците. Обичаш похота, отиди при проститутките. Те са се покрили с измама и ще открият в последните моменти на живота си, че тази измама няма да ги отведе в небето. Можеш да живееш в измама целият си живот, дори може да пееш в хора. Мисля, че е по-добре да внимаваме с тези работи. Знаеш ли, Бог те обича и целият този евангелизъм с разни тениски и лепенки. Ще напомниш ли на хората за Божията добрина и строгост? Ще им напомниш ли, че идва ден, когато милостта ще бъде прекратена завинаги? Ще напомниш ли, че има хора, които се молят в ада, но никой не им отговаря? Но независимо от това, което Бог е говорил, те си правят на метала от смокинови листа и се прикриват. Всичко е наред. И търсят църква, която не конфронтира греха им и няма да изобличи лицемерието им. По-добре да ми се ядосате, но да отидете в небето. Това така наречено Евангелие на любовта днес достига само до плътта. То не може да достигне до сърцето ти. Не може да извади греха така, че да го изчисти. И ако съм хирург на Святия Дух, не бих ти сложил превръзка, ако си болен от рак. Не бих се занимавал с костите ти или с плътта. Бих ти казал: хей, трябва да влезем вътре. Трябва да се заемем с рака. И, приятелю, не ме интересува дали ме харесваш, но аз съм добър хирург и знам какво правя. И ще те излекувам от рака. Това е причината, поради която някои, които слушате това сега или ще слушате записите в бъдеще, не можете да се запалите и зарадвате от тези плитки теологически познания, които правят повечето хора около вас днес. Всеки отстрани казва: по-леко, по-леко, Бог е любов, Бог е добър, Бог е мил, Бог е приятен. Ела на църква и ще се изпълниш с радост. Постави краката си на олтара. Ела да изпием по чаша кафе и бисквитки. А в посланията им от по 3 точки няма нищо за Бог. Но ти се вълнуваш се истинска невяста от това поколение. Искам да ви кажа нещо. Изкривеното Евангелие изобщо не е Евангелие. Бизнесмени. Там имаше тълпи от бизнесмени, които идваха на мястото, за което Бог каза: домът ми ще бъде молитвен дом. Вие го превърнахте в разбойнически вертеп. Вие се възползвахте от хората. Вън от тук. И ако не вярваш, че това се случва в нашето поколение, предизвиквам те. Отиди до някоя християнска книжарница тази седмица и намери най-продаваните книги. Попитай кои са най-продаваните книги и ги виж. Виж кориците им, образи на хора, а не образи на Бог. 5 стъпки как да станеш като мен, 5 стъпки как да се усъвършенстваш, 5 стъпки да се опознаеш, 5 стъпки към чудесната ти съдба, с гланцираните си лица по кориците. И не чак толкова опечелени, казват на църквата Исус Христова. Ако използваш Божиите принципи, ще изглеждаш като мен. И в 14 глава на Римляни той казва: той пише дори към вярващите за съда, ние всички, няма изключение, ние трябва да се изправим пред съдилището на Христос. Не можеш да изпратиш адвоката си, не можеш да изпратиш твой представител. Защото един ден няма значение дали приятелите ти те одобряват, няма значение колко албума продаваш. Един ден, казва Библията, ще застана пред един, чието очи са като огън и аз не мога да избегна това. Всички вие, които пеете в хора, не става дума за това какво пеете, а защо пеете. Можете ли да видите всичките светии от всички векове, а Леонард Рейванхил стои там пред Христос, чието очи са пълни със святост и цялото място е пропито от святост, от могъществото на святия Бог. И четат записките от бедният ми живот пред всичките светии от всички векове.
Отговорете на Бог, всички вие теолози, без да изпитвате теологията ми. Просто отговорете на Бог, чисто ли е сърцето ти? И ставаш зависим от собствената си красота. И твоят теологичен фокус е насочен към това как да изглеждаш. По-умен, по-добър, да изглеждаш по-добре и по-успял. Загубила си Божият призив църкво. Дошъл си на това място само за да изкараш някой лев. Така че вън от тук. Божия църкво, кога ще почнеш да жадуваш повече за Божията праведност? Искам да ви кажа нещо. Изкривеното Евангелие изобщо не е Евангелие. От страна на църквата ние не трябва просто да проповядваме някакви стандарти, а да сме жив пример. Трябва отчаяно да желаем Бог да постави стандарта на тази книга, а не на някакви човешки стандарти. Но Христос каза, не ви предлагам някаква святост или някакво свято движение, но ви проповядвам Христовото Слово, което е единствената святост, а не е ерес. Искам да ви предизвикам с цялото си естество. Оставете на страна леката религия. Оставете на страна празното търсене на Бог. Оставете цялата измама на плътската природа. Святи, бъдете святи, защото аз съм свят. Това са Божиите думи, а не моите. Дано епископалните, презвитерианските, баптистските, методистските и петдесятните пастири се разбудят и видят в какво се е превърнала църквата. Тази, която преди беше наричана църквата на Исус Христос. Отстъпническа, връщаща се към греха, заставаща срещу истината. Обърнала се и срещу бащите си, които я основаха. Когато видят църквата в Новия Завет, ето, те нямаха величествени сгради. Не виждам платени евангелизатори. Нямаха много пари, нито организация. Не можеха да се покажат по телевизията и да просят. Но ще ви кажа какво направиха. Те обърнаха света с главата надолу. Достатъчно голям ли си, за да кажеш: Господи, в този критичен момент от историята на човечеството, позволи ми да се изпълня със страданията Христови. Но ако Святият Дух наистина е върху теб в това поколение, ти няма да бъдеш доволен. Няма да си обвързан с онези, които седят така нареченият Божий дом, поставил нозе на олтара, докато държиш чаша кафе. Слушаш на PowerPoint проповед за Христос, когото не познават. Ти няма да си доволен. Ако ще ставаш зрял в Бог, всички джуджета около теб ще те критикуват и ще ти се подиграват и ще ти кажат: опитваш се да бъдеш свят, по-свят от всички нас, а? Защото Бог не ни е дал само Исус Христос, но Той ни е дал всичко. И понеже няма достатъчно радост в Божия дом, ние имаме нужда от забавление, защото забавлението е дяволския заместител на радостта. Живеем във време, за което пророк Малахия каза: тези, които се страхуват от Бог, ще се съберат още веднъж и ще разсъждават за името Му. И за тях ще бъде написана паметна книга. И те ще се върнат и ще знаят разликата между тези, които служат на Бог, и онези, които не Му служат. Приятели, трябва да приключим с греха. Трябва да приключим с разводите и с всички тези неща. Трябва да направим нещо по въпроса. Един ден ще трябва да се изправим пред свят Бог. Велик съд идва за всеки един от нас. Слава на Бог. Той ще освободи всеки истински вярващ. Искам да промените посланието си. Сега ви казвам, че присъдата е пред вратата. Написаното е на стената. Целият свят ще се тресе, а вие забавлявате хората. Дори да си много добър теолог, просто приключи с това до вечера и се върни при Бог. По-голямата част от Божиите хора винаги са отхвърлили пророческото слово, говорено от слугите му. Един от тях ли си? Покай се за греха си, защото цялото човечество ще дойде на Божия съд.